Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на въпрос на Александър Стоев, който в една от предишните сесии е чул обяснение за предкамерното горение в съвременните двигатели от Формула 1. Търси повече подробности за това решение. Дали то е подобно на онези, които имаше в старите двигатели с вътрешно горене и каква е ползата от него. Изобщо какви са тенденциите в момента в формулата. Да, ние подробно говорихме за новите решения, които от 2 години са мода в Формула 1 с предкамерно горене, с промяна в самите процеси в двигателите с вътрешно горене. В списанието ни подробно с схеми, които получихме, нарисувахме, представихме как точно става самия процес, как известно количество гориво се впръсква предкамерно в една допълнителна камера извън голямата камера в двигателя с вътрешно горене. Знаете, че модерните двигатели в Формула 1 са с изключително висока степен на сгъстяване, също така, че са с директно впръскване на горивото. И в развитието на техниката във Формула 1, сега Honda вече говорят за още един тип допълнителна камера, която конструират по някакъв начин в мотора си за следващата година. Така че наистина това са модерните решения. Вярно е това, че се работи с много високо налягане, с много бедни смеси и естествено стимул в тази посока са самите правила, които знаете, че ограничава движението на автомобилите в състезанието с 100 кг гориво, търси се максимална ефективност, търси се използването буквално на всеки грам гориво в хода на състезанието и това пък помага на общото развитие на автомобилната техника като цяло. Това беше идеята с въвеждането на тези правила преди вече много години, да бъде Формула 1 отново локомотив в развитието на автомобилизацията изобщо, в огромна степен и хибридните системи, и самите двигатели с вътрешно горене отново са много авангардни, много високотехнологични и могат да помогнат за развитието на автомобилната техника като цяло. Но просто няма как с няколко думи да бъдат обяснени процесите, просто мисля, че в един от броевете ни през пролета на тази година специално бяхме разгледали начина на работа на системата с конкретните количества гориво, с наляганията, които използват конструкторите в Формула 1 инженерите в настоящия етап от развитието на спорта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.